Здравейте! Отново сте с... Аз съм Николай Иванов и от фирма JLab и с нещо като рубрика такава за офлайн програмиране на роботи Plus. С днешното кратко видео искам да ви направя демонстрация на това как изготвяме, т.е. съставяме програми в Rollplan с помощта на лазерен офлайн сензор на Pulse. Мисля, че в предишни видеа съм споменавал, че имаме различни видове сензорика. В случая имаме офлайн лазерен сензор, онлайн лазерен сензор. Разликата между двата е, че единия мери преди офлайн, в случая мери преди заваряване девиациите в геометрията на детайлите и след заваряване, евентуално ако има някакви други девиации, деформации по време на заварката, докато онлайн сензора мери в процеса на заваряване. В случая днес ще ви покажа как ставаме програма с офлайн сензора. За целта имаме една система на наш клиент. Относително комплексна система с офлайн лазерен сензор, който е перманентно поставен в китката. Имаме вариации, които можем да го направим с грипер и да се поставя в холдера автоматично и да се взима от робота, но в случая е стационарно поставен. Можем обаче да сменим различните видове горелки на самия робот. На този имаме окомплектован с дълга горелка за по-трудностъпни детайли и къса горелка, която е стандартна в случая. Съвсем набързо ще направя няколко две заваръчни пътеки в шева, за да може да ви покажа каква е последователността и съответно какви замервания правиме, чисто практически. Така, съвсем в началото, както казах, правим съвсем набързо две заваръчни пътеки, избираме съответно горелката, TCP на горелката, слагаме един стикал от порядъка на 16 мм и правиме следното нещо. Кликваме близо до там, където искаме да ни бъде началото на шева. Системата ни генерира, обаче само, че искаме да бъде около целия детайл. Избираме тази опция Weld Around Solid, кликваме близо до началото на шева и съответно виждаме, че имаме изграден такъв път, генерираме го. Това е, как да кажа, по-примитивният начин, след което трябва да селектираме точките, да проверим дали има reachability, в случая достъпност и след това да ги генерираме. Имаме една друга опция, която сега ще ви покажа, която е много по-приятна и лесна. Изтриваме тази пътека и използваме функцията AutoPath, което е пак кликваме близо до началната точка, откъдето искаме да ни стартира заваръчния път и съответно даваме ето тази функция, която се казва AutoPath и софтуерът генерира абсолютно всичко сам и можем да го тестваме веднага, непосредствено след като го е генерирал. Това ни е единия заваръчен път. Тук само ще направя една лека корекция, за да се случва малко по-бързо движението и да не ни бави симулацията, след което трябва още една заваръчна пътечка, ето тук. Съответно правиме същата опция, извикваме сила от менюто, кликваме в близост до там, откъдето искаме да стартира заваръчния път. Секунда, фокусираме. Така, хоп, хоп, хоп. И отново AutoPath и генерираме. Проверяваме го веднага и него. Виждаме, че нямаме никъде колизии. И до тук имаме две заваръчни пътеки. Кое е важното сега при измерванията? Винаги ни е важно да определим първо къде ни е позициониран детайл в пространството и непосредствено след тези замервания за определяне на позицията да направим буквално последното съвмерване преди началото на стартовата точка на заваръчния път. За целта идваме в началото на програмата. С десния бутон извикваме менюто ICS Optical Search и тук има една малка особеност. За тези от вас, които са работили с сензори, въобще лазерни сензори, знаят, че те ползват темплейти, независимо дали е онлайн или офлайн. Винаги има някакъв темплейт, който практически е сечение на заваръчния шеф и съответно определяме по какъв критерий да прави замерването. В случая имаме няколко различни групи тук. Имаме Lap Weld, имаме Corner, имаме Fillet, имаме и Butt Weld. В нашия случай, тъй като тук ще правим замерване първо ето на тази плоча, спрямо повърхността на масата, която е поставена, за да видим веднъж първо по Y координатите къде се намира и след това по X координатите къде се намира, като по X ще направим две замервания, едно в началото и едно в края
за да може да проверим дали детайла не ни е усукан. Съответно, тук си избираме горелката, с която ще правим и много важно TCP-то на инструмента, в случая нашия лазерен сенсор. Тук имаме едни такива дистанции, които трябва да спазим. Стандартно ползвам между 25 и 30 мм преди референтната точка и 25-30 мм след референтната точка. Ще покажа в последствие кое е референтна точка. Избираме тези опции, съответно Lap Weld и кликваме веднъж върху плочата и веднъж върху масата. След което генерираме и ето ни го пътечката на търсене. Сега, понеже искаме да се подготвим всички останали търсения, затова още в началото ги правим тях. След това идваме, кликваме тук още веднъж на плочата, генерираме. След това още едно търсене, за да видим дали няма усукване. Генерираме и след това правиме ето тук едно последно търсене преди началната точка на заварачния шеф. Тук обаче вече сменяме темплейта с филет. Ето виждате тук изобразено съответно ъговия шеф и нито много близо до този възел, нито много далече от него, защото искаме да сме максимално близо до нея. Съответно пак правим едни две кликвания и генерираме търсенето. Сега вече имаме, в момента още преди да сме почнали, имаме 4 замервания. И каква е особеността при измерванията? Значи идваме на първото, както виждате точките ни в момента са с нулеви стойности, т.е. няма никакви стойности, къде се намират в координатната система и съответно ние трябва да ги запълним. Идваме тук, проверяваме за достъпност. Сортираме точките, Reachability и проверяваме за достъпност. Интересно, защо обаче нямаме approach. Така. След което генерираме точките и вижте сега къде е тънкият момент. Обикновено търсенето има една начална точка, междинна, референтна т.е. референтна точка и променлива референтна точка. И крайна точка, докъде трябва да стигне. Съответно, в момента виждате, че тази ни е празна, другите вече имат някакви стойности. Тази ни е празна, няма никаква стойност в нея. И ние правиме симулираме едно търсене. Какво всъщност ни показва при това търсене? Тук има една допълнителна опция, която е много важна и много интересна, зависимост от това дали търсите детайла в пространството или освен в пространството го търсите как е позициониран спрямо други детайла, защото при Lap Weld може да искате да заварите тази плоча към друга под нея. И тогава, ето тук имате съответно Tracking Point. Едно, Tracking Point 2, виждате изобразено тук в тази схема. Tracking Point 1 в случая ни е по този горния ръб на самата плоча. Tracking Point 2 обаче би ни бил, когато имаме две плочи една към друга и тук между тях може да няма луфт, но понякога може да има. И тогава мериме винаги съответно Tracking Point 2 или между Tracking Point 1 и 2. За да видим какъв ни е луфта между двата детайла и съответно след това чрез адаптивност в програмата да накараме робота да коригира тези аномалии в детайлите. Тоест, ако в началото на заваряването нямате луфт, а в края имате луфт или обратното, робота ще може да го накарате да прави смесица между няколко заварачни листа. Да кажем, в единия пример може да намалите скоростта при луфта, да увеличите осцилацията, диапазона на осцилиране, можете да дадете повече тълподаване, може да намалите тълподаването, ако няма луфта и съответно да увеличите скоростта. Общо взето може да го адаптирате така, че на база измерванията робота да се адаптира спрямо заварката. В случая обаче, понеже търсиме само за позициониране, избираме ръба, който ни е важен, сетваме го и както казах, проиграваме веднъж. Другите по дефолт са така, тях само ги проиграваме. Проверяваме за достъпност. Какво? Така. Добре да ги генерирам.
Остана ни още едно. Така. Accessibility. Генерираме. Проверяваме. И сега имаме едно последно търсене. Тук непосредствено преди заварка, както казах. Отново Reachability, отново го генерираме, отново го проверяваме, за да може да си състави референтната точка. Тази референтна точка, която прави тук, в последствие, това е идеалните условия, нали, които са в програмата, т.е. детайловия в идеална геометрия, позициониране идеално, както в случая в програмата, и всеки следващ детайл различен, или включително и първи, ако е различен от програмата, то ще открие тази разлика и ще коригира всички останали точки в програмата след премерване. Съответно, след като вече сме направили замерванията, имаме да направим още едно, което го правим след първия заварачен шев. Това ни е последователността, значи правим замерване за позициониране по Y, по X и втори X за усукване. След това идва тук преди началото, прави още едно замерване преди стартовата точка, за да е абсолютно прецизен при стартовата точка на заварачния път. И след това, можете, разбира се, ако искате, освен стартовата точка, да премерите и ето тук. Така ще сте сигурни, че и този детайл не е усукан спрямо други. Респективно, но това принцип го отиграваме по малко по-лесен начин, т.е. мериме стартовата точка, тръгваме и след това включваме, нали, когато позволява, разбира се, както в случая, може да продължим нататък с сензора, който е за търсене по дъгата. Така, след това приемаме, че е изпълнило този заварачен път и правиме още едно последно мерене. Ето тук. Отново филет. Отново близо, но не много близо до. Чудесно. Проверяваме достъпност. Генерираме. Симулираме. Виждаме референтната точка. Чудесно. И сега вече имаме мерения и две заварачни пътеки. По принцип имаме заварки около тази тръба, но в случая няма да я правя, за да не правим видеото по-дълго. Така, след което на този етап в програмата, много е важно, имаме ето тези заварачни пътища. Без първия, всичките другите, можем да направим така Ctrl-C, след това Ctrl-V след последния и да направим следното нещо. Ето тук идваме, взимаме ето този инструмент Measure Tool, Y, цъкваме ето тук на тази повърхност, след което цъкваме на тази повърхност, виждаме какво ни е отстоянието, в случая 1240 мм по Y. Влизаме в ето този Point Editor, вибираме си World или Basic координатна система и просто му казваме, че по Y искаме тези точки да ги преместиме с отстояние 1240 мм. Вече имаме същото това нещо, което правихме до сега, копирано върху другия детайл, който ни е абсолютно идентичен. Така. Сега обаче тези точки тук малко не са проверени и затова сега ще направим следното нещо. Тук проверяваме. Съответно имаме достъпност. Идваме тук, проверяваме. Имаме достъпност. Идваме тук. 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 Проверяваме. Как виждаме дали имаме достъпност? Ето тези тук зелени тикчета и показва, че всички точки могат да бъдат изпълнени. Съответно правим. Какво пропуснахме тук? Всъщност ние въобще не го копирахме. Ето това мерене, за да сме сигурни, тъй като тук робота ще вземе малко странна форма на ръката, на конфигурация на осите, така да го кажем, на отделните джойнтове на робота. Затова го мериме от тази страна. Никакво значение. Дали ще премерите по Y от ляво надясно или от дясно наляво, без значение. Само че на нас не трябва отделно и друга последователност между меренията. Ето това ще го преместим, дойде първо. След това ще дойде второ.